Когато чуем името Анри Матис, веднага се сещаме за едни от най-великите творби на модерното изкуство. Обаче, историята му е много повече от просто красиви картини. Това е история за истинска революция. Революция в цвета, която преобръща всичко и променя изкуството завинаги. И тук идва големия въпрос. Нали? Историята на Матис не е просто биография. Не. Тя е разказ за една пълна трансформация. Помислете си само. Как един човек, на когото му е предначертан сигурният такъв утъпкан път на правото, изведнъж се превръща в най-дръзкия, най-смелия колорист на епохата си. Всичко тръгва от един съвсем неочакван завой в живота му. Добре, да се потопим в първата глава от тази невероятна история. Само си представете за момент. Имате сигурна, обещаваща кариера като юрист. И я захвърляте. Защо? За да преследвате една абсолютно несигурна мечта – изкуството. Ето това се казва скок в неизвестното, И промяната се случва буквално за няколко години. Живота му просто се преобръща на 180 градуса. От прашните зали на съда в Париж, съдбата, ако щете, го изпраща право пред статива. А катализаторът? Едно боледуване, по време на което той за пръв път хваща четката. Точно този момент, той променя абсолютно всичко. И вижте само какво казва самият той. Тези думи, те казват всичко наистина. За Матис изкуството не е било някакво хоби, някакво странично занимание. Не. Било е, по думите му, рай. Усещане за свобода толкова мощно, толкова всепоглъщащо, че го кара да зареже всичко друго и да поеме по един напълно нов път. И тази ново открита свобода, разбира се, не остава скрита. Напротив, тя буквално избухва в първата голяма артистична революция, начало на която застава именно той. Движение, което се оказва толкова скандално, толкова шокиращо за времето си, че носи на него и на самишлениците му един доста, да кажем, цветист прякор. И ето я и историята зад името – фовизъм. Знаете ли? То всъщност се ражда от обида. Да, точно така. На една съдбовна изложба през 1905 един критик е толкова шокиран, толкова потресен от тези диви, ярки, напълно неестествени цветове, че нарича художниците «ле фаув», в превод «дивите зверове». И името просто им залепва. И точно тук е сърцето на цялата революция. В картини като, да речем, прочутата «Жена с шапка», цветът вече има съвсем друга задача. Той не е там, за да описва реалността, както всички са свикнали. Не. Лицето е зелено, косата е червена. Защо? Защото тези цветове са там, за да изразят чиста, неподправена емоция. Представете си колко радикално е било това тогава. Но нека чуем пак самия Матис, той го казва най-добре. С този цитат той на практика подписва декларацията за независимост на цвета. Край. Синьото вече не е задължително да е небе, а зеленото не е просто трева. Те вече са инструменти. Инструменти на чувството. И така, минават години. И животът го изправя пред ново, може би най-голямото предизвикателство. И това го принуждава да преоткрие себе си и изкуството си още веднъж, по един абсолютно немислим начин. Навлизаме в 40-те години. След тежка операция Матис остава прикован към инвалиден стол. Това означава, че той вече не може да прави това, което е правил цял живот – да стои пред статива и да рисува. Едно ограничение, което за всеки друг художник би означавало край на кариерата. Но не и за Матис. Защото вместо да спре, той прави нещо гениално. Той създава изцяло нов начин на творене. Процесът е бил следният. Неговите асистенти боядисвали големи листове хартия в наситени живи цветове, а той от стола си взимал една ножица и започвал да рисува с ножица. Буквално, изрязвал форми директно в цвета, за да създаде огромни монументални композиции. И точно така, по този невероятен начин, се раждат едни от най-известните и обичани негови творби. Има една невероятна ирония тук, нали? Точно когато тялото му е най-ограничено, приковано на едно място, изкуството му става по-свободно, по-мащабно и по-жизнено от всякога. Добре, и след всичко това, след този живот изпълнен с непрестанно преоткриване,
Какво остава? Ами, остава едно огромно наследство. Наследство, което и до ден днешен продължава да вдъхновява, да влияе и да оформя света на изкуството. Матис напуска този свят през 1954, но историята му не свършва до тук. Точно обратното. Влиянието му не само, че не намалява, ами с годините сякаш само расте и расте. И така той окончателно се циментира като един от безсмъртните титани на изкуството на 20 век. И днес, ако влезете в който иде от най-големите музеи по света, било то в Париж, в Санкт-Петербург, където и да е, ще видите творбите му. Те са там. Те са централен елемент. И това е, може би, най-осезаемото доказателство за неговата вечна, непреходна сила. Обаче, влиянието му е много по-голямо от просто собствените му шедьоври. Неговата дързост, неговата смелост да работи с цвета по този начин, тя буквално проправя пътя за цели нови движения, като абстрактния експресионизъм, например. Вдъхновява безброй художници, цели поколения след него. И стигаме до края. Каква в крайна сметка е била целта на този велик революционер? Ето тук се крие, може би, най-големият парадокс. Оказва се, че цялото това негово радикално, разтръсващо, скандално изкуство е имало една единствена цел – да донесе покой. Да, покой. По думите на самият Матис, изкуството му трябвало да бъде като добър футиол за ума. Помислете за това. Може би точно тук се крие истинският му гений – в способността да създадеш спокойствие чрез революция.